Здравейте от моята кухня! Днес ще приготвим тиквен пай. Ето и необходимите продукти. За тестото 250 грама брашно, 125 грама студено масло, нарязано на купчета, 50 грама пудра захар, едно яйце и 2-3 супени лъжици студена вода. За пълнежа ще са ни нужни 400 грама тиква, нарязана на купчета, 200 мл прясно мляко, 200 мл сметана за готвене, 3 яйца, 150 грама захар, половин чайна лъжичка джинджифил на прах и 1/4 чайна лъжичка индийско орехче и щипка сол. Приготвяме първо тестото. В голяма купа смесваме брашното и пудрата захар. Добавяме студеното масло и го втриваме в брашното с пръсти, докато получим трохи. Добавяме яйцето и студената вода и замесваме тесто. Оформяме тестото на топка, увиваме го в фолио и го поставяме в хладилника за поне 30 минути. Приготвяме пълнежа. Загряваме фурната на 180 градуса. Поставяме тиквата в тава, покрита с хартия за печене и я изпичаме до омекване. След това я пасираме до гладко пюре. Идва ред на млечната смес. Разбиваме 3 яйца с 150 грама захар. Прибавяме прясното мляко и сметаната за готвене. Поръсваме с половин чайна лъжичка джинджифил на прах и 1/4 чайна лъжичка индийско орехче, както и щипка сол на вкус. След това прибавяме тиквата към млечната смес. След това ще сглобим пая. Извадете тестото и го поставете в тавичка. И сипете пълнежа върху тестото. Печете пая в предварително загрята фурна за около 45-50 минути или докато пълнежът се стегне и тестото стане златисто. Оставете пая да се охлади напълно преди да го нарежете и сервирате. Добър апетит! Абонирайте се за още видеа като това!